Много хора ме задават въпроса защо е нужно да приемам супер храни и хранителни добавки. Ще се опитам да отговоря на този въпрос. Сами виждате, че всичко това, което е в търговската мрежа, не е това, което е било преди, може би, 10 години назад във времето. Продуктите тогава бяха чисти, салама беше салам, сиренето сирене, хляба си беше хляб, но в момента нещата не стоят така. Затова е нужно да добавяме, да внасяме отвън полезни хранителни вещества и витамини чрез супер храни и хранителни добавки. И не е нужно лекар да ви предписва хранителни добавки и супер храни. Просто се насочете към дадена компания и се регистрирайте към техен консултант, който да ви консултира и да ви напътства в правилната посока. Здравето е наша лична отговорност. Така че, мили приятели, ние сме тези, които трябва да полагаме грижи за нашето здраве, за нашия дом, в който живеем. Така както почистваме къщата си, дома си, така трябва да почистваме и нашето тяло от токсини и отровни вещества. Прекрасен слънчев ден ви пожелавам!